Здравей! Welcome! Очаквате едно пътешествие, както в миналото, така в настоящето, а може би и в бъдещето. Пътешествие, на което ти обаче си дръзнал да дойдеш и съответно има какво да чуеш в него. Какво не така си мисля, бе? Крайният резултат ти си го преценявай, аз само ще те запознавам сега с себе си. Което не е много лесно, защото като се замислиш, аз съм само една стая. И никога до сега не ми се е налагало да разказвам за себе си, нито да показвам какво има в мене, нито да обяснявам. Обаче стана така, че точно това трябва да направя в момента. И докато разглеждаш и са ангажирани сетивата ти за виждането, аз ще ангажирам и сетивата ти за слушането. Защото така като се замисля, има какво да ти разкажа. Стая като стая, ще кажеш само обикновена. Няколко метра на няколко метра. Достатъчно светла, уж достатъчно удобна. Обаче уж оказва се, че не е така. Откъде ли да започна? Айде да започна от миналото. Така, доколкото си спомням, доколкото не ме лъже паметта, защото вече съм стара, разбираш, че с времето и с възрастта се появяват разни такива едни симптоми. Хората им викат забравяне, ама изглежда и за нас стаите въжи. Та, някога си, преди да ме купат настоящите собственици, в мене живееха други хора, които стопанисваха много лошо. Даже малко преди да ме купат имаше една бабичка, която живееше в мене. Тя спеше върху тухли, сложени дъски върху тях и това и беше леглото. След като се купи целият апартамент, последва основен ремонт и мене ме освежиха и ме направиха съвсем друго нещо. Обаче имаше един период от време дълъг, в който цялото им семейство на тия новите ми собственици живееха при друга подредба. Аз бях една от стаите, фактически половината на това, на което те му викаха хол. И съответно се допълвахме като размери. За да бъде достатъчно просторно, като посрещат домакините гости, да има къде да ги поканат. Това продължи известно време, след което се наложи да ме преустроят и да бъда като нещо отделно. Затвориха ни ето с този портал и ме разделиха от другата стая близнак. И сега вече аз съм нещо съвсем отделно. И давам подслон на човек, който непрекъснато търси какво да променя в мене. Не е много лесно да имаш такъв стопанин,
Защото стаята по принцип е пригодена за живеене. Той иска да я пригоди за много неща едновременно. Така, например, откакто съм в ръцете му, се оказа, че трябва да бъда, освен стая за живеене, студио за записване, студио за рисуване, гостна, спалня, работилница, склад и каквото друго се сетиш още. Но ти, драги слушатели, не се плаши от това, защото в крайна сметка този мой стопанин се умя да ги обедини всичките тези функции и с течение на времето аз свикнах да съществувам по този начин. Свикнах да бъда и едното и другото, свикнах да ги съчетавам, свикнах с особеностите, с начините на слушане на музика, на разположението на вещите. Тоест всъщност това разположение се диктува от мястото, което му предоставям. Аз, ако можех, щях да му предоставя повече място. Обаче нищо не зависи от мене. Както казах, аз съм само една стая. И гледам пасивно какво се случва, съдействам му доколкото мога и както мога. Повече не мога да направя. Настоящето е това, което го виждаш в момента, без никакво преувеличение и без никакво смекчаване на нещата. Защото от една страна няма на къде да се обърнеш, да сложиш това или онова, един вид да поприбереш, да подредиш, като дойде човек външен да може да влезе или да има все пак някакви по-комфортни условия. Но това е друга тема, няма да се спирам сега на нея. Просто трябва да ти е ясно, че макар и стая, аз съм видяла и чула много и запомнила много. И сега това, което ти разказвам, е само част от необходимото, обраната информация. После ще се спра по-отделно на нещата, сега ти говоря общо, за да добиеш представа както за мен, така и за моя стопанин. И на него не му е лесно и той се мъчи. Всичко, което му ражда главата, тя непрекъснато ражда. И тя решил да прави филм. Абе, да си паднеш от смях направо. Къде е виждал той филм, как се прави, къде му разбира главата, тръгнал филм да прави. И то моля ти се за мене. Значи, аз в момента се чувствам едва ли е като кинозвезда, защото ме снимат, изказват за мен, участвам и главна и второстепенна роля съм и всичко. Без мене той не може да го направи този филм. Ама нищо, да, ще му гледам сире само, да видя докъде ще стигне. Така както едва ли не вчера си е купил камера, днеска решава филм да прави. Така се прави този филм. Оп, от улицата. Хората го учат това нещо с години. Има теория, има практика, има упражнения. А той така смята, че каквото хвърчи се яде. Нищо. Ще изчакам да видя резултата какъв е. Аз не губа нищо от това. А пък той малко по малко, тук виж започнал да се учи. И днеска така, утре иначе, малко по малко ще наслагва, може би ще подобрява качеството си, нивото си и всичко. Ето защо аз нямам нищо против да му съдействам. И каквото зависи от мен ще направя. Предоставям помещения, предоставям пространство, предоставям изглед, предоставям светлина, предоставям какво още.
Ами фантазия, разбира се. Обстановка. Не е толкова лесно да я добиеш затрупан от вещи. Целият апартамент в момента е пълно с вещи. Обаче само аз съм затрупана с вещите, които всяка една от които трябва, първото което е. Второто което е, всяка една от тях почти е на мястото си, възможно най-добро в конкретната ситуация. И освен това, тук се създаде атмосфера на непрекъснато творчество, което се изразява както в рисуване, така и в правене на музика, така и в слушане на музика, в композиране, в живо свирене, в пеене. Въобще, ето сега и филм почва да се създава в тази стая. Въобще, много неща мога да се похваля. Много от стаите мои по сестрими не могат да се похвалят за това, с което мога да се похваля аз. И нямам основание да бъда недоволна. Нека човека се учи да прави филм, нека да заснима. Ще видим какво ще разкаже, ще видим какво ще монтира. Аз не че нещо много разбирам от филми, обаче така той понеже обича да гледа различни филми готови, ма вече готови, направени, не такива като него, дето прощапълници се чуят как да пуснат камерата. Готови филми обича да гледа той. И покрай тях видях колко много труд е това, защото първо има и сценарий, па има операторско майсторство, па има режисура, па има монтажи, па има различни видове филми и всяко нещо иска пари, всяко нещо иска отдаване, време и не малко професионализъм. Хубавите филми не се правят от нищо нещо. Стрици маймуни не можеш да хванеш. Аз мога да съм стая, обаче на мен ми е ясно, че е така. И без да имам какъвто и да е опит за правенето на филми, ми е ясно, че на него му предстои някаква невероятно трудна задача, която той сам си е поставил. Никой не му е поставил. Ето виж и на тавана даже ми е залепил нещичко. Искаше да залепи още, ама за сега като че ли се е окрутил. И тръгна моят човек, представи си да стартира филм, без въобще да му е ясно нито за какво да бъде, нито как да бъде, нито колко дълъг ще бъде, нито каква музика. Всичко просто ще го прави е така, като импровизация и в движение. Нещата ще се получават в движение. Еми, както се казва, не е лошо да се опитва. Щом смята, че това ще му развие творческия потенциал и ще го тласне напред, нека да се опитва. Аз мога много да разказвам, обаче както казах, не е толкова лесно. Първо не знам откъде да почна. Ето, виж колко време вече разказвам нещо като предисловие, нещо като обобщение. А не знам всъщност почнах ли, не почнах ли. И аз като стая нямам никакъв опит в правенето на филми, никога не съм била на сцена, никога не съм била кинозвезда. Никога не ме е снимала камера. Не са ми казвали старт, дубъл втори, дубъл трети, чук на цялата плочка, което е за кадрите отпред. И си нямам и представа как стават нещата, ама нека да има движение, нека да има желание. Друго си е човек да украси стаята си с желание и в крайна сметка да я украси така, както е чувствал отвътре. Защото, както виждаш, моят стопанин така ме е украсявал, че
аз да бъда като отражение на неговия вътрешен комфорт. Той искаше, като погледне някои от стените ми, тези, които ти ги показвам в момента, той искаше, като погледне, да изпитва удоволствие, а не да гледа някакви голи стени или някакви стандартни тапети, нещо, което бях преди да се заеме с украсите ми. А пък за тази украса допълнително мога да ви говоря, както виждаш, тук има достатъчно дискове. Имаше един негов приятел, който му ги даваше, докато беше жив. Той пък обичаше много да хвърля дискове и все не харесваше това, което е направил, това не му харесва, онова не му харесва и го хвърля. И нашия човек взема в един момент и си каза: аз тия дискове ще ги използвам да си направя вкъщи някакъв друг интериор. И явно му е казал, явно не се е съгласил и започна да му ги дава. Дава, носи. И като се събраха достатъчно, взема един ден, отиде купи някакви специални плоскости и направи две от стените ми съвсем различни. Те са бели, ако се вижда така достатъчно на изображението, а другите са старите стени, както бяха, с тапетите, грозни, избелели, в крайна сметка не само не вдъхновяващи, но по-скоро депресиращи. Обаче моят човек си знае нещата как са, това направи всичко както трябва. Не го украси много бързо, защото не му беше много ясно точно как да ги разположи, но в крайна сметка се получи един хубав резултат. И сега като ме погледнеш на тези стени, винаги мога да ти дам импулс за творчество. Ето да ти покажа, това е единия ъгъл от мене. Така както изглежда в момента, не подправено, както казах, 1:1, без нищо да е преместено или подреждано, защото трябвало да влезе в кадър и не знам си какво. Няма такова нещо. Аз си съдържам предметите и си ги показвам такива каквито са. Който иска да ги вижда, да ги вижда. А пък който не иска, нищо на сила не става. Ето това е портала, за който ви говорих, за който ти говорих всъщност, защото ти си моят зрител и слушател едновременно. И аз така вече ти споделих, че този човек, дето ще го прави филма, много не разбира от филми. Едва ли някой ще иска да го гледа този филм и явно ще сме си само аз и ти. Та стая разказва на слушателя, на зрителя и описва. По-добре да ти говоря в единствено число. Ето ти портала, за който ти говорих. Той се отваря, сгъва се, по принцип е доста удобен, но всъщност не толкова. Като го отвориш, нищо не печелиш, оттатък другата стая, съседната, е тъмна. И не е толкова удобна, не е толкова приветлива. Разбира се, ако му бяха дали през годините да украси и нея, той ще направи нещо съвсем различно, но никой никога не му даде дори да диша. Той беше като затворник в този апартамент и аз се оказах, за съжаление, една от килиите му, която обаче пък от друга страна приюти всичко, което му трябва и го съхрани. И му даде възможност да го запази и да го развива. В мене са му апаратурите, в мене са му картините, картоните, компютрите и така нататък. Всяко едно нещо, което е необходимо за неговата работа. 95% може би от всичко, което е важно за него, той си го прибра в мене.
и успя да си създаде този необикновен кът за работа, творчество, почивка, слушане на музика, канене на гости, ще е всяко едно нещо, което има и което няма. Като компютъра, като се направи въпросният надпис. Този надпис той също никога не го е упражнявал, за първи път го направи и се надява, като се монтира филма и всяко нещо е направено както трябва, този надпис да е така едно прилично начало. Аз обаче много се разприказвах, а пък както ти казах, той за първи път прави филм и няма да му е лесно след това първо да направи музика към филма, след това да обработи гласа. Сега със сигурност, понеже записва на някаква камера, аз поне съм в стая и не разбирам от камери, не знам точно каква е, ама поръча си е там някаква китайска, не се знае точно каква е и не се знае с какво качество ще запише гласа. Ето защо ще му се наложи да го преработва, да го дообработва. Не че нещо ще го опаши това, той има достатъчно опит, правил е неведнъж монтажи, обработки на звук, ще може да го направи и това. Ама все пак си е работа и нямам представа в момента какви са му плановете по-нататък. За момента това е направил, това е поискал да направи, може би, или това е могъл, не знам. Всяко нещо, което тръгва да прави, прави с размах, с желание нещо, някакви здравословни проблеми се очертават напоследък, ама в края на краищата хората са така. Ние стаите може и да сме вечни, с векове можем да стоим, ама хората имат временен живот. Ето това е петата, която той изряза, за да може да си излиза на балкона и да светло. Тя на практика тази врата въобще не се употребява. Простата причина, че след това много трудно се затваря, трябва да се облепва с фиксо и въобще той си измисли някакви такива одобрения, които следствие на които от мене е по-топло през зимата. Това му е последната картина, която е направил. Още не е определено точно място, където ще бъде. Това е една от големите картини. Той обича да прави големи и малки. Сега напоследък откри някакви нови начини. И тепърва ще си има трудности, но това е. Той си е това. Създава си трудности, тръгва и си ги оправя след това. Малко като лудия, дето като не си оцелил пръста с чука, казал, че ми е готов. Така, драги зрители, слушатели, надявам се, че моето кратко пътешествие, което ти спретнах и разказът, не са ти били скучни. И пак ще се видим с тебе, може би ти ще разкажеш нещо, а може и на мене да ми дойде така кар словото и като го отцепа, да не знам кога да спра. Ама това ще стане в един по-нататъчен период, едно бъдещо време, а за сега ти казвам приятно наслаждение с този филм, с следващите, които може би ще бъдат направени. И не забравяй никога, че ние макар и стаи, виждаме и чуваме всичко и запомняме. И не се знае в кой момент, като машина на времето, ще те върнем към това, което си правил и ще го припомня. А пък хубаво или лошо,
На себе си се сърди. Толкова от нас. Айде, здраве! Този надпис той също никога не го е упражнявал, за първи път го направи. Се надява, като се монтира филма и всяко нещо е направено както трябва, този надпис да е така едно прилично начало.